хора, днес ще разгледаме на бързичко моето оцеляване. Ето, както виждате, това е моята къща. Хоп, то си има бутонче, обаче не съм го изпълнил. Ето, както виждате, този жест, хоп, всичко е готово. И на долния етаж е доста по-голям. Ето, вижте, както виждате, ето къде е туалетната, който му се ходи да дойде при мене. Да. Извинете, малко съм болен. Не, всъщност малко съм снимам, да. И да, така къща на яка. На вещица, обаче аз убих. Минута, няма да слизам долу. И да, това ми се за този епизод и